Здравейте! Днес ще се запознаем с изискванията, на които трябва да отговаря една транжорна и какви документи трябва да се приложат в съответната областна дирекция по безопасност на храните, за да може обектът да бъде регистриран. На първо място трябва да си изберете подходящо помещение. Към това помещение да изготвите технологичен проект от специалист в тази област. Технологичният проект трябва да бъде с обозначени потоци и оборудване, така както го изисква законодателството. След което този проект внасяте в съответната областна дирекция по безопасност на храните. Ето и Чичи ви поздравява. Внасяте в съответната областна дирекция по безопасност на храните за становище за съгласуване на проектната документация. Ако становището е положително и получите положителен отговор, че проектната документация отговаря, следващата стъпка е да приведете обекта в състояние, в което е готово за експлоатация. Подавате заявление до съответната областна дирекция по безопасност на храните, прилагате към нея заявлението, към нея прилагате удостоверението за въвеждане в експлоатация, договора за наем или нотариалният акт и подавате заявлението. След един месец от подаване на заявлението ще дойде комисия от Агенцията по храните, която ще ви приеме като обект. Ако отговаряте, ако не отговаряте, ще имате съответните забележки в предписания, които ще трябва да изпълните. Надявам се да съм ви била полезна. Желая ви приятен и ползотворен ден!